Кой ще пуска топката? Вите, подай. Едно. Станимирайте ги главата. Бързо подай. Там бе. Две. Не, това е Митко, добре. Едно. Подайте си бързо. Подай. Ето, тук, бе. Оттам. Ето. Добре, ето. Прибере. Пас, Жора, бързо. Пас. Едно. Две. Пас, напред се две. Подай, бе. Спонавай. Добре. Две. Пас. Ето. Добре. 3, 4. Браво, червени. 3 на 1. Пас, Митко. Дръж топката пак. Едно. Две. Давай се. Браво, Жора. Едно. Две. Пас. Точка за 3 на 2. Добре, Сергей. Йоне, подай. Тя без. Давай бързо. Ето. Добре. Виж, хоп. 3. Подай. Бързо. Пас. Добре. 4 на 2 за червени.